Сега ясно е, че контролата така беше добре да я прекъснем, отколко да продължават тези изблици на нерви. Според мен, въпреки всичко, 45 минути така стана една добра проверка. Имаше малко по-голяма агресия, отколкото беше нужно. Специално от отбора на противника повече, но имахме така доста добри моменти в началото. Продължаваме с старите грешки. Допуснахме една-две грешки в изнасянето, топката и неточни подавания. Веднага получихме гол, което беше добре. Също така малко да се придем, но като ритъм, като динамика стана една добра промерка. Притесненията ми основно, когато има такива контроли, да не се получават именно такива неща, да играем просто футбол. Да, и може би и наши, част от нашите футболисти се подараха на емоциите и на нервите, но пак казвам, доволен съм от тези горе-долу 50 минути, които са играха.